Здравейте хора, аз съм Иван и да започваме тези трансформиращи състезания. Като преди да започне състезанието трябва да подграме едно хубаво автомобил, гуми за самият автомобил. Айде да видим в този клип какъв ще ми бъде късметът, като тук изцяло ще имаме само прави, т.е. изцяло само магистрала ще бъде, така че клип стрима ще играе много важно значение в това състезание. Как ми е камерата, чакай малко да я вдигнем, така да я нагласим. Чудесно. Айде започваме. Гаси ако. Ако наш, че е толкова правя, не може да избирам тайм атаката, тъй като имам коли с много по-добър топ спид тук. Така. Ох. Тези спойлерите, да ги внимавам. Да ти се не види. Еми хора, попалях цялото състезание току-що. Тук е само магистрала до финала, така че... Good game бих казал. Тук ще разпредставих цялото състезание. Контакт. Така, поне да съм назад, да ми да нещо бързо. Добре. 200 и нещо. Малко слипстрим ще свърши чудеса. Тя някой да не ме блъсне. Хайде, още слипстрим ми трябва. Но това нещо ми трябва слипстрим. Лей скокче. Не. О, не. Това е провал, пълен провал, опишем това състезание, хора. Пълен провал. Просто да ми даде хубаво кой да стават някакви абсурдни катастрофи. Нямам думи просто. Нямам думи. Гъс! И ми дава бангията, разбира се. Която няма да спре. Разбира се, нищо не виждам. Малко бях сляп. Охле, томатос. Томато ли си, какво си? Ох, пуши. Получих някакво БМВ. Има чистачки на фаровете. Това е добро. Това наистина е добро. Страдал съм от това, че моята кола няма чистачки на фаровете, особено зимата на сняг. Прохода предел, като пускат това, което да не замръзва асфалта. Кофти. Каквата супер кладеца блъска така? Не, сори! Каква си ти бангия гадна, не можеш да завиш. Изпуснах си топ 10 позицията току-що. Бях влезъм в топ 10 с 100%, но колата ще няма да завива просто. И... толкова с 15. Леле, айде сега да видим какво ще се случва тук. Това състезание. Какво аджеба ще се случва? Че има ли хубави трансформи, няма ли да има? Този пясъчник ме забави доста, сега слипстримерите ще ме изядат. Някакъв е взел камионче ли? Така, малко слипстрими на мен. Няма само те да взимат я. Така, и насочвам се към първия трансформ. Да видим какъв ще бъде, той пак е нещо мега тежко, бавно. Не. Да ти се не види. Това е толкова трудно за управление. Иначе е мега мощно, но е трудно за управление. Погледнете къде отива. Зави. Че няма прави отсечки. Че няма прави за него. Това е добре, но за прави, не за оффроуд. За оффроуда не може да спре просто. Или трябваше да го включвам този слипстрим? Не знам, но има скокче. И мисля да го скачам. Джеронимо! Айде, браво. Като съм благополучно, сега спирачка. Някакви колездачи ми пречат. Скрийте се. Пак ми дават таратайки. Добре, някакъв има с по-голям бричка от пред мен. Някакво камионче. Спът съм с най-гадното нещо да му се не види. Цяло чудо е, че не съм аз. Колафоротска част почваме. Трябва да карам леко, че паднеш ли. После излизането е трудно. Тук е само за моторчето, някой моторче ще ни скъса тук.
Май, добре, че не е контакт. Добре, че не е контакт. Представете ли сега на контакт, какво ще да се случва? Мармалат. Бих го нарекал. Къде съм? Не дрифти, моля те, не дрифти. Точно сега не трябва да дрифтиш. Ох, едно моторче, как се върши. Чудесна работа. Тук дори супер колите няма феда от тях тук просто. Защото не можеш да им развиеш максималния потенциал. Погледнете какво се случва. То се не контролира. То се не контролира. Сам. Пуши. Напрежението е голямо тук. На този терен наистина. Както казах, моторче би свършил чудесна работа. Не бушче, а моторче. Да карам бавно. Без много засилване, защото... Его я! То става първи непременно. Дори не знам защо изобщо завива тук, а не се вдигне във въздух и не ги мине просто направо. И ми кара по терена. Този става първи. Този рязко става първи. Не успя да настигне първи, явно. Айде малко по-нормални колички. Излизаме на магистрала. Е много кофти за мен. Това не е достатъчно бързо според мен за магистралата. Не! Айде газ колички. Айде ти видим мощността колко е. Там. Така има някой с по-бавна пред мен. Добре, поне един да мина. Ако не е добре, защото другите няма да ги мина. Другите ще ме настигнат със сигурност. Те са супер колите, ще ме настигнат като ходите гледай. Добре. Това е вече друго нещо за този терен. Нищо не виждам. Добре, в нищо не се ударих. Което е страхотно, че в нищо не се ударих. Така. Айде моторче. Дай моторче. Първият пред мен. Така. Скокче. Мали, точно скока ли трансформа? Сега стой така гледай какво се случва. Ой! Добре, стана. Този път ми даде нещо много дебело и се удари в колчето отстрани. Защо няма мощност? Не! Айде. Стига де! Стигни се, ако обичаш, колички. Айде газ. Тази пък вдига 140, за да му се не види. Така. Решаваш трансформ, дали ще не стигна първия? Не се знае. Или ще остана втори? Също не се знае. Мала? Браво, Тирче! Браво! Хора, загубих си втората позиция, защото играта просто не дава никакъв шанс да спечеля. Как ще... Какво? Как? Защо? Виждат, че не ми дава никакъв шанс, ще ми даде камион. Той му даде някакво нещо полицейско. Полис пише, не видях какво. Ми даде камион, 130 движи. Сега понете стойте, гледайте как ме минават като спрямо. Като спрямо минават. Дай излизам, бе, колега, дай, виж какъв камион съм. Точно на най-важната дългата отсечка, къде е трансформа. Ще изпадна от топ 10 сега. Сега ще изпадна. Дори не го виждам. Понете каква дълга прави има остър завой на всичко отгоре. Как да съм първи хора, като играта не ми дава този шанс? Аз ви казвам, че нещо за мен е нагласено това. Не може всеки път да ми се случва това феномен. Всеки път при мен. Ето и третата позиция, и четвъртата, и петата загубвам. И това не спира. Да, ще ми дадеш ти кола. Когато вече на другия му даде супер кола. Вече съм се изнервил. Когато се изнервя, вече не мога да карам кола. Като съм изнервен и не мога да карам. Ще се побърквам. От яд. И мотор има, браво. Игра. Унищожи ме накрая точно. С един скапан трансформ.
Един скапан трансформер унищожи. Един скапан трансформер унищожи. Пети, браво, браво! За ти се пукне и камион да ти пукне. Откачам. Капан камион. Как при мен ще се получи този феномен? Всеки път, като стана топ 3. Камион. Проба, чуваме ли се? Имаме ли обхват? Имаме. Добре. Да започваме това подгряване на тези гуми. Айде, но този път без някакви такива тролски работи бе игра. Моля ти се. Дължавам топ 10 и винаги нещо, дали топ 3 случая. И ми да, нека буко. Точно преди финала да ме прецак. Как точно на най-важната отсечка на магистрат, къде трябваше най-бързо нещо, да е най-бавно. Абе, нямам да буко. Айде, гъс. Спуснаха завоя тука. Страшна работа. Каква хора тук имаме? И да ти се не види. Завоя. И лимузина, разбира се. Поне да стреляш тази базука отгоре, ще е супер. Имаш. Браво бе, формула. Би с цялата инерция в мен. Това е най-бързата формула в родската. Те не могат да ме помръднат, аз съм брониран. Поне към този момент. Ей, то с мотор. Браво бе, некадърници! Некадърници! Нищо не виждам. Уау! Какво стана, бе? Картинга ли се мушна под мен? Не разбрах. Изобщо не го видях картинга, между другото. Гледах напред мапа, където са следващите завои, но ето ще се прецаках заради картинга. Тоест, какво направи? Така насам. Ми даде няколко поредни мотора и имам шанс да се върна в топ 3. Все още близо не са се разпръснали толкова, но не. Да ми някакви делукси. Сам. Ето на тук. Ох! Това има много силно ускорение. Той е на ток за това. Как дърпа изведнъж? Дай ми нещо, някакво джипче. Ще умра, нали? Ще умра! Нито спира, нито завива! От 5 минути държа спирачката. От 5 минути я държа спирачката. И не стана. Не можа да спре, да завива. Да тисне, види, снимата работа. И то си излетя. Ако не излети някой, няма спечеля позиция, ясно е. Абе, нямам думи. Нямам думи. Вижте супер кола. 5 часа по-късно. 5 часа по-късно ще ми диш кола. Когато вече нямам шанс никой да настигна. О, чакай, това е на тук. Цаках се! О! Как се прецака гадно с този скок? Мислех, че сме надясно. Поне в топ 10 да завърша. Ох! Ей! Защо при мен се случват такива аномалии? Защо не се удари бързо? Защо някой друг не се удари? При мен се случват тия неща. Мали как мразя касатка. Се на мен не ми върви. И ще ми даде тъпотия. Някаква стара бангия ще ми даде. За накрая точно. При мен стават тия тъпоти. Дори в топ 10 не мога да влезна. Дори в топ 10 не мога да се задържа. Стават някакви абсурди. На пълни късмет на неща се случват. Това беше пълен късмет, че мен удари, не удари някой друг. Теле. Нямам думи. Някакви абсурдни феномени се случват. Сега то ще сме удари, нали? Да.
За кой ми даде сега тук на завоите? Това нещо, което вдига 200, ми го даде там, където не му е силата да завива. Трябваше ми го дадеш тя на правата на летището, бе. И пак на подходящ момент даш, а не подходящите коли. Подай този път. О, спирачка. Не се включва и защо се включи контакт. Това не трябваше. Тук му минах линейката. Да, моторчета на мен ми даде нещо с дебело. С дебели гуми по-точно. Този ракетни ускорители почти ми седми. Добре, доволен съм на седма позиция. Няма какво да се плагнат. Просто имах такива коли. Нямаше някой, кой знае какви катастрофи тежки бих казал, които да ме забавят. Просто това беше изцяло до колите ми и до самия късмет. Гънс! Стезирам бъги, да. Тяга яко сцепление много да има. Хубави трансформи. Това е важно. Хубавите трансформи е важно. Ой. Чакай да събявам окото. Към сам. Слипстрим! А така, трябва да си слипстрим от време на време. И освен слипстрим, трябва от време на време и хубав трансформ. Аз какво ви казах с хубави трансформ? Какво ви казах? Пак аз ще остана последен. Не. Ей, как бе хора? Как да направя хубаво състезание? Как, кажете ми, като се има камиони? Нямам време. Понете, на всичко друго какво правят тия камиони. Държат се неадекватно извън законите на физиката. Това не е към това влекач. Без ремарке. Ой, как изпуши дизел. Така 18, браво. Много добро начало на това състезание. И това ще е последно за клипа, защото просто нямам ядове за повече. Като знам, че абсолютно също ще се случи следващите 20 състезания. Лед осветление, браво. Лед кружки. Лед. Как взе този завой, не знам. С тази скорост. Добре, че са широки завоите. Има къде се зави. И понете за колко дълго отсечка ми го даде. Вече съм... ще кажа, съм една минут след първи, но съм 3 секунди зад него. Което е доста. Тук трансформ има ли изобщо? Моля. Изглежда, че няма. Ето го чак сега е. Браво, бе, игра. Ти ме отново унищожи с поредния трансформ. Почва да ми писва. Няма ли други такива сървъри за трансформиращи състезания? Взема да го смена, защото то нищо не става. Само при мен се случват тия аномалии. Погледнете, 19. Аз не видях някой с по-бавно нещо от моето. Какъв е шанс от 200 коли точно мен да се падне най-бавната, а? Според мен клони към 0, но понеже на мен нещо има направеност. Може трябва да сменя ника, не знам. Да игра за друг профил. Това е безобразие. Това е наистина безобразие. Не ще го направя това с другите профили да пробвам. Не само се получават тия аномалии. Формула. Как се стреля това? Това хак ли беше, бе? Това някакъв хак ли беше? Как стана това изстрелване? При мен как стана това? Имаме лаптоп. Това е добро. Лаптоп.
така ще играя до края на това състезание. То е ясно, че няма да влезна в топ 10. Колкото и да искам, просто играта не ми го позволява заради самите трансформи. Огледал задно виждане. О, това е мега добро. И огледала имам? Стига, бе. Обаче виждам само картата, не виждам колите зад мен. Ой! Газ. Нищо не виждам. Чекпоинта ли спусна, бе? Коя поредна глупа ще ми дадеше игра? Ей, погледнете волана. Прилича като на... от... кажи го... избяга ми думата. Това бе... Айде, кажи го, бе. Как ми избяга думата. На конзола прилича, на конзола. На PlayStation. PlayStation търся думата, като на PlayStation ми прилича конзола, нищо подобно. Опасен терена. Така, нищо не виждам. Така не мога да го играя това. Ай! Как се познах по мантинелата. Така, едем сега какво следва. Още една такава кола. Интересно. Защо не зави? Тъно бях засмукан от скалите. Някаква гравитация имаше. Натискам копчето да завие, но отива в обратна посока. Но странно. Някакво засмукване се получи. Така... Сам... Ще го храм просто, че няма смисъл за къде да бързам. Гледайте какво се случва. Погледнете, тя колата отскочи и става перце. И накъде духне вятър, но там отива, просто неадекватно. Неадекватна работа, неадекватна. 10 поредни състезания. Не мога да влезам в топ 3, защото като го наближа, това е някаква мизерия. Дават 3 поредни камиона, да речем, при мен. Пък някакви се разпалват. Насам. И насам. Айде сега очаквам нещо дебело отново бавно. Да си знам работите. Не ми даде. Ти с не види играта. Защо не ми даваш бавни коли, когато искам бавни? Когато се спешно нуждае от бързо, ми даваш мега бавни. Какъв е този феномен? Лагна. Ето лак не мога да го забравя какво се получава да му се не вижда. Преинсталирах 3 пъти това и пак се получава това гаден лак. Да се обадя на доставчика за интернет, откъде пък да е от интернет. Нямам си представа откъде идва проблема. Уж оптика с висока скорост. Не знам. 10. Добре. Трябва да проверя този проблем. Не знам дори как да го проверя откъде идва. Но както и да е. И това, хора, беше за този клип. Много се изнервих. Нямах хич хубави... хич хубав късмет. Нямах, видях някакви тъпоти стават, някакви абсурдни катастрофи и подобни глупости. Така че... Очарован съм. Какво да ви кажа? Не мога да си имам цял ден. На работа съм. Имам и други ангажименти. Няма как да виждат само победи. Въпреки че ми се иска, но просто да снимам цял ден, играта просто не ми позволява. Да. Това беше този клип. Виждам, не изпуснете следващия. Стискайте и палци да има първи позиции. Какво да ви кажа, няма какво да ви казвам. Чао от мен, до следващия клип.